Най-великото знание Ел Фикхул Екбер. Ел Фикхул Екбер е един от най-ранните текстове, написани в областта на ислямското богословие и една от оцелелите творби на Ебу Ханифе, великия имаам на ислямското право и богословието. Изучавана от векове в мюсюлманския свят, тази книга предлага по-задълбочено разяснение на единобожието, основата на ислямската вяра. Тя помага да се опознае Създателя, пратениците и свещеното писание и позволява да се вникне в реалностите на този и на отвъдния свят. Великият имаам Ебу Ханифе, Аллах да се смили над него, казва: основите на признаването на ет-теохид, единствеността на Аллах, единобожието и на онова, което прави вярата действителна, се състоят в думите: повярвах в Аллах, в Неговите ангели, в Неговите книги, в Неговите пратеници, в съживяването след смъртта, в съдбата, че и доброто, и лошото е от Всевишния Аллах, в равносметката, в Ел-Мизан везните, с които ще бъдат теглени нашите дела в съдния ден, в Дженета и в Джехенема. Всичко това е истина. Всевишния Аллах е един, но не в число в смисъл, а в смисъл, че Той няма съдружник. Кажи: Той е Аллах единствения, Аллах целта на всички въжделения. Нито е раждал, нито е роден и няма равен нему. Сура Ел-Ихляс. Той не наподобява никое от Неговите творения и никое от Неговите творения не наподобява Него. Винаги е бил и ще бъде със своите имена и със своите личностни и действени качества. Личностните му качества са живот, могъщество, знание, говор, слух, зрение и воля, а действените му качества са способностите му да създава, да дава препитанието, да твори, да изработва, да извайва и други качества, свързани с действията му. Винаги е съществувал със своите имена и качества и нито име, нито качество е било сътворено. Той винаги е бил всезнаещ чрез своето знание и неговото знание е вечно качество. И той винаги е бил всемогъщ чрез своята мощ и неговото могъщество е вечно качество. И той винаги е бил говорещ чрез своя говор и неговият говор е вечно качество. И той винаги е бил сътворител чрез своята способност да твори и неговата способност да твори е вечно качество. И той винаги е бил деятел чрез своята деятелност и неговата деятелност е вечно качество. Предметът на неговата деятелност е творението и деятелността на Всевишния Аллах не е създадена. Неговите качества са съществували вечно, нито са били сътворени, нито са се появили след като ги е нямало. Който каже, че те са били сътворени, че са се появили в определен момент, не е сигурен в качествата или се съмнява в тях, той не вярва в Всевишния Аллах. Коранът е словото на Всевишния Аллах, записано в Месахив книги, пазено в сърцата, четено от езиците и ниспослано на пророка, алейхисалято уеселям. Нашето произнасяне на Корана е сътворено и нашето четене на Корана е сътворено, но самият Коран не е сътворен. Онова, което Всевишния Аллах споменава в Корана за Муса и за други от пророците, алейхимусалято уеселям, за фараона и за Иблис, е слово на Аллах Всевишния, което ни съобщава за тях. Словото на Всевишния Аллах не е сътворено, но словото на Муса и на другите създания е сътворено. Коранът е словото на Всевишния Аллах и то не е като тяхното слово. Муса, алейхиселям, е чул словото на Аллах Всевишния, защото Всевишния Аллах казва: и Аллах говори пряко на Муса. Ен-Ниса, 164 аят. Всевишния Аллах винаги е имал способността да говори, още преди да говори на Муса, алейхиселям. И Аллах винаги е имал способността да сътворява, още преди да е бил сътворил нещо, няма нищо подобно нему. Той е всечуващия, всевиждащия. Еш-Шура, 11 аят. Когато Аллах е говорил на Муса, той е говорил чрез своя говор, който е вечно качество, и никое от качествата му не прилича на качествата на творенията. Той, Аллах, е знаещ, но не както ние сме знаещи, и той е силен, но не както ние сме силни, и той е виждащ, но не както ние сме виждащи, и той е чуващ, но не както ние сме чуващи, и той е говорещ, но не както ние сме говорещи. Ние говорим чрез органи и звуци, а Всевишния Аллах говори без органи и без звуци. Звуците са творение, а говорът на Всевишния Аллах не е сътворен. Той, Аллах, е нещо, но не като другите неща. Казвайки нещо, искаме да потвърдим неговото съществуване. Той не е тяло или материя, няма съставни части и няма предели, няма противници, нито равни, нито подобни нему. Той има ед, буквално ръка,
уеджх, буквално лице, и нефс, буквално душа, същност, както казва Всевишния Аллах в Корана. Онова, което Всевишния Аллах е казал в Корана за ед, уеджх и нефс, означава, че те са негови качества, чиято същност е неясна за нас. Не може да се каже, че ед определено представлява неговата мощ или щедрост, защото такова тълкуване може да означава отричане на качеството. Това е пътят на кадеритите и мутезилитите, секти в ранния ислям, които се отклонили от Ехлюс Сунна уел Джемаа. Ед е качество с непознаваема същност, също както неговият гняв и неговата радост са качества с непознаваема същност. Всевишният Аллах е сътворил нещата от нищо и винаги е имал знание за тях, още преди тяхното сътворение. Той, Аллах, е онзи, който е постановил и предопределил всичко. Нищо не се случва на този свят, нито на отвъдния, освен чрез неговата воля, неговото знание, неговата промисъл и неговото предопределение, и освен ако не е записано в Ел-Леух Ел-Махфуз, книгата, в която е записано всичко, което се е случило, случва се и ще се случи. Той е записал всичко там като описание, а не като присъда. Ел-Када, промисълта, Ел-Кадер, предопределението и волята са вечни качества, чиято същност е непознаваема. Всевишният Аллах знае несъществуващото, докато е в състояние на несъществуване, като несъществуващо, и той знае как ще бъде то след като го сътвори. И Всевишният Аллах знае съществуващото, докато е в състояние на съществуване, като съществуващо, и той знае как то ще изчезне. И Всевишният Аллах знае стоящия, докато е в състояние на стоеж, като стоящ, и когато той седне, той го знае като седнал, докато е в състояние на седене, без да се е променило неговото знание или да се е добавило ново знание. Защото промяната и изменението са присъщи за творенията. Всевишният Аллах е сътворил творенията свободни от вяра или неверие, след това им е отправил заповеди и забрани. Някои станали неверници, чрез своите дела, отричане и отказване да повярват в истината, защото Всевишният Аллах ги е изоставил. Други станали вярващи чрез своите дела, признаване и потвърждаване, защото Аллах Всевишния ги е подкрепил. Той, Аллах, е извадил потомците на Адем от слабините му под формата на частици и ги е дарил с разум. Обърнал се е към тях, заповядвайки им да вярват и възбранявайки им неверието. Те приели неговото господство, бидейки това израз на вярата им, и от тогава се раждат с тази фитра, първичната човешка природа, според която на човек му е вродено да бъде вярващ. Който не вярва след това, променя тази фитра, а който вярва и потвърждава, я следва и укрепва. Той, Аллах, не е принудил творенията да вярват или да не вярват и не ги е сътворил като вярващи или неверници, а по-скоро като личности. Вярата и неверието са дело на рабите. Всевишният Аллах знае неверника в състоянието му на неверие като неверник и ако след това той стане вярващ, тогава го знае като вярващ в състояние на вяра и го обича без да настъпва промяна в неговото знание или качества. Всички дела на рабите, и подвижните, и неподвижните, са придобити от тях. Но Всевишният Аллах е техният създател. Всички те се извършват по негова воля, с неговото знание, чрез неговата промисъл и неговото предопределение. Задължителните дела на послушание се извършват с заповед от Аллах Всевишния. С неговите любов, удовлетворение, знание, воля, промисъл и предопределение, а всички дела на неподчинение се извършват с неговите знание, промисъл, предопределение и воля, но не и с неговите любов, удовлетворение и заповед. Пророците, алейхимус саляту уеселям, са предпазени от всички грехове, и малки и големи, от неверие и от всичко онова, което е ненавиждано. Възможно е обаче да допуснат незначителни грешки и неточности. Мухамед, алейхи саляту уеселям, е неговият на Аллах. Любимец, негов раб, негов пратеник и пророк, негов праведник и избраник. Той никога не се е кланял на идоли, никога не е приписвал съдружници на Всевишния Аллах, дори и за миг, и никога не е извършил грях, голям или малък. Най-добрите от хората след пророците, алейхиму саляту уеселям, са Ебу Бекър ес Сидиик, после Умер ибн ел-Хатаб ел-Фарук, после Усман ибн Афаан зун Нурайн, после Али ибн Ебу Таалиб ел-Муртеdaa, Ридвануллаху теаля алейхим еджмеин. Те всички са били истински раби, твърди върху истината и останали с истината до край.
и ние обявяваме нашата преданост към всички тях. Не споменаваме никой от сподвижниците на пратеника на Аллах, салелаху алейхи уеселем, освен с добро. Ние не обявяваме никой мюсюлманин за неверник заради негов грях, дори и да е голям, освен ако той не го е смятал за нещо позволено. Нито го лишаваме от името на вярата, а продължаваме да го наричаме вярващ в същността му. Възможно е да бъде грешен вярващ, без да е неверник. Ел-месх, бърсането с мокра ръка върху кожени чорапи при абдест е сунна, при условия определени от правоведите. Намазът терауих през нощите на месец Рамадан е сунна. Позволено е да се кланя намаз зад всеки вярващ, праведник или грешник. Ние не твърдим, че греховете не вредят на вярващия, нито че вярващия не може да влезе в джехенема, нито че той ще остане вечно там, дори ако е бил грешник, стига да е напуснал този свят като вярващ. Ние не казваме подобно на мурджиитите, ранна богословска школа, че добрите ни дела задължително се приемат, а лошите ни дела се опрощават. Вместо това казваме, че който извърши добро дело, изпълнявайки всички необходими условия, без да е допуснал упоручаващ делото недостатък или анулиращо го действие и да не го е заличил с неверие или вероотстъпничество преди смъртта си, Всевишния Аллах няма да отхвърли това дело, а ще го приеме и ще въздаде награда за него. Що се отнася до лошите дела, освен съдружаването и неверието, за които извършителят не се е покаял, но е умрял като вярващ, той ще подлежи на волята на Аллах Всевишния, който или ще го накаже в джехенема, или ще го опрости без да го наказва. Двуличието и надменността във всяко дело го лишават от награда. Чудотворните знамения муаджизаат, дадени на пророците, и благородните чудеса керамаат, дадени на Ел-Еулия, светците, че са истина. Що се отнася до привидно чудотворните дела, вършени от враговете на Аллах, като Иблис, Фараона и Ед-Деджал, и посочени в преданията като случили се в миналото или които ще се случат в бъдеще, са нито знамения, нито чудеса. По-скоро те са отговор на техните нужди, защото Всевишния Аллах задоволява нуждите на своите врагове, за да ги заблуди и накаже, но те са измамени и затова непокорността и неверието им се увеличават. Всичко казано по-горе е възможно и е зависимо от волята на Аллах. Всевишния Аллах е бил създател, преди още да е създавал, и е бил даряващ препитание, преди още да е дарявал препитание. Всевишния Аллах ще бъде видян в дженнета, вярващите ще го видят с очите си, без да има последствия от тежбих, уприличаване на Аллах на творенията, без да може да се обясни как и без да има разстояние между него и неговите творения. Вярата е за свидетелстване и потвърждаване. Вярата на обитателите на земята и небесата не се увеличава и не намалява по отношение на нейната същина, а само по отношение на степента на убеденост и потвърждаване. Вярващите са равни в същината на вярата и вед теухид, единобожието, но са на различни степени по отношение на делата. Ислямът е покорство и подчинение пред заповедите на Всевишния Аллах. От езикова гледна точка има разлика между иман, вяра и ислям, но няма вяра без ислям и няма ислям без вяра. Те са като външната и вътрешната страна на нещо неделимо. Дин, религия, е понятие включващо и вярата, и исляма, и всички ни спослани закони. Знаем за Всевишния Аллах от онова, което Той е приписал за себе си в книгата заедно с всичките му качества, но никой не е в състояние да служи на Всевишния Аллах, както Той заслужава. По-скоро рабът служи в съответствие с заповедите на Аллах, оповестени в книгата му и в сунната на неговия пратеник. Въпреки че вярващите са равни в същината на вярата, те се различават по отношение на знания, убеденост, уповаване, любов, удовлетвореност, страх, надежда. Всевишния Аллах е великодушен и справедлив спрямо своите раби, дарявайки им по-голяма награда, отколкото заслужават заради своето великодушие или отвръщайки на греховете им заради своята справедливост или опрощавайки ги заради своето великодушие. Застъпничеството на пророците, алейхимус салято уеселям, е истина и в частност застъпничеството на нашия пророк, алейхи салято уеселям, за грешните вярващи и за онези, които са извършили големи грехове и са заслужили отплата. Претеглянето на делата на Ел-Мизаан, везната на която ще бъдат сложени делата ни в съдния ден, е истина. И Ел-Хауд, басейнът на пророка, алейхи салято уеселям, е истина. Отплатата чрез преразпределяне на добри дела между Ел-Хусум, хората, които са извършили злини едни на други, в съдния ден, е истина.
Ако те нямат добри дела, тогава тежестта на лошите дела ще се преразпредели, и това също е истина. Дженетът и Джехенемът са сътворени, съществуват сега и никога няма да изчезнат. Хурул Аин, райските девици, никога няма да умрат. Наказанието и наградата на Всевишния Аллах никога няма да свършат. Всевишния Аллах напътва когото пожелае заради своето великодушие и отклонява когото пожелае заради своята справедливост, и неговото отклоняване е чрез изоставяне, а значението на това изоставяне е в неподбуждането на раба да върши онова, което се харесва нему, и това е справедливост от него. И наказанието на изоставения заради неговите грехове е справедливо. Не е позволено да казваме: шейтана краде вярата от вярващия раб с сила и чрез принуда, а казваме: рабът изоставя вярата, а след това шейтана я открадва от него. Задаването на въпроси от ангелите Мункер и Некир в гроба е истина. Връщането на душата в тялото на раба, докато е в гроба, за да му се задават въпроси, е истина. Стесняването на гроба и наказанието в него е неизбежна действителност за всички неверници и за някои от грешните вярващи. Всички качества на Всевишния Аллах, които учените са споменали на персийски език, може да бъдат споменавани по този начин, т.е. на език различен от арабски, с изключение на йед, буквално ръка. Затова може да се каже ликът на Алакс, всемогъщия и всеславния, но без да се прави намек за тежбих, оприличаване на Аллах на творенията и без да се описва. Близостта до Всевишния Аллах или отдалечеността от него не се отнасят до пространствено разстояние, голямо или малко. По-скоро те се отнасят до благородството или безчестието на раба, и затова покорният е близо до него по неясен начин, а грешникът е далече от него по неясен начин. Близостта, отдалечеността и приближаването се отнасят до действията на Аллах спрямо раба. Близостта до Аллах в дженета и стоенето пред него ще са по неясен за нас начин. Коранът е бил ниспослан на пратеника на Аллах, саллелаху алейхи уеселем, и е записан в Месахив книги. Аетите на Корана, понеже всички са слова на Аллах, са равни по достоинство и величие, но някои имат собствено достоинство заради достоинството на смисъла им или заради начина, по който са споменати. Аетел Курси, например, притежава и двата вида достоинства, заради онова, което се споменава, величието, превъзходството и качествата на Всевишния Аллах, и заради начинът, по който се споменават. Други аети нямат достоинство заради онова, което споменават, например разказите за неверниците, а само заради начина, по който са споменати. По същия начин всички имена и качества на Аллах са равни по достоинство и величие и няма разлика между тях. Касим, Таахир и Ибрахим са синовете на пратеника на Аллах, саллелаху алейхи уеселем, а Фатиме, Рукайе, Зейнеб и Кулсум са дъщерите на пратеника на Аллах, саллелаху алейхи уеселем. Ако някой срещне затруднение при изучаването на някои от тънкостите на Аилм ет Теухиид, науката за единобожието, той трябва да вярва, без по-нататъчно проучване, в онова, което е правилно при Всевишния Аллах, т.е. в онова, което Аллах е възнамерявал. Докато не намери учен, с който да се посъветва. Не трябва да отлага търсенето на такъв учен, защото нерешителността и отлагането на решението могат да го доведат до неверие. Разказът за Ел Мирадж, въздигането на пророка, саллелаху алейхи уеселем, в небесата, е истина и който отрича това е заблуден иноватор. Появата на Ед Деджал и на Еджудж и Меджудж, изгревът на слънцето от запад, спускането на Ииса, алейхи селям от небето и всички други знамения за съдния ден, съдържащи се в достоверните предания, са неизбежна истина. И Аллах Всевишния напътва по правия път, когото пожелае,